това видео искам да поговорим малко за първия закон на Ньютон за движението. Първият закон е, че всяко тяло запазва състоянието си на покой или на равномерно праволинейно движение, докато външна сила не го изведе от това състояние. Или казано по друг начин, всяко тяло остава в покой или се движи с постоянна скорост, освен ако не бъде принудено да промени състоянието си от някаква сила, а освен ако не му е приложена сила, и то не балансирана сила. И след малко ще обясня това. Ако имам нещо, което е в покой, напълно в покой, виждали сме това преди. Да кажем, че имам камък. Имам камък на някакво място и то е поставен на поле с трева. Мога да наблюдавам този камък непрекъснато и е малко вероятно той да се движи. Приемаме, че нищо не се случва с камък. Ако няма никаква сила, приложена на този камък, той просто ще се стои там. И така, първата част е доста очевидна. Всяко тяло съществува в състояние на покой, освен ако някаква сила не му е приложена. Ясно е, че камъкът ще остане в покой, освен ако не му приложим някаква сила, освен ако някой не се опита да го бутне или да го тахкаля. По-малко интуитивно в първия закон е втората му част. Всяко тяло съществува или в състояние на покой, или се движи равномерно, праволинейно, до тогава докато не бъде принудено да промени състоянието си поради приложена му сила. Това е първият закон и мисля да отворя малко, малка скоба тук. Този човек тук е Нютон и ако това е първият закон на Нютон, защо тогава имам тази друга снимка на другия човек? Причината е, че първият закон на Нютон е всъщност само нова формулировка на закона на този човек за инерцията. И този човек, който е друг титан на цивилизацията, е Галилео Галилей. Той е първият човек, формулирал закона за инерцията, а Нютон просто малко го перифразира и допълва с другите си закони. Но той е направил много, много други неща. Така че наистина трябва да се отчете заслугата на Галилео за първия закон на Нютон. И за това го сложих тук. Но нека продължим. Разбираме, че ако нещо е в покой, то ще остане в покой, докато не се появи някаква сила, която да му повлияе. В някои дефиниции ще видиш, освен ако няма някаква небалансирана сила. И причината, поради която казват небалансирана, е, че може да имаме две сили, които да действат на нещо и те могат да се балансират. Например, мога да бутам тази страна на камъка с определена сила. И ако ти буташ от другата страна на камъка с абсолютно същата по големина сила, камъкът няма да се помръдне. Единственият начин да се помръдне, ако има много повече сила от едната страна, отколкото има от другата. Тоест, ако имаш небалансирана сила. Може би камъкът е лош пример. Нека вземем лед, защото ледът е по-лесен за движение. Ще имаме лед върху лед. Имаме леда на парзалка и върху нея имаме блок от лед, който вържи, лежи на върха й. Ако няма сила действаща върху него, ледът няма да се движи. Но какво ще стане, ако аз бутам леда с определена сила от тази страна, а ти буташ леда от другата страна, с същата по големина сила, ледът все още няма да се движи. Така че това тук ще бъде балансирана сила. Балансирана сила. Единственият начин ледът да промени състоянието си на покой е ако силата е небалансирана. Нека добавим още малко сила от тази страна, повече отколкото да компенсира силата бутаща от тази посока. Тогава ще видиш, че леденият блок започва да се движи, започва да ускорява в тази посока. Но мисля, че тази част е очевидна. Нещо, което е в състояние на покой, ще остане в покой, освен ако не му е подействано с небалансирана сила. По-малко очевидна е идеята за нещо, което се движи равномерно право напред, което е друг начин да кажем, че нещо има постоянна скорост. Постоянна скорост. Законът ни казва, че нещо, което има постоянна скорост, ще продължи да има тази постоянна скорост за неопределено време, освен ако не му е подействано с небалансирана сила. И това е по-малко интуитивно, защото всичко в човешкия ни опит, дори и ако трябва да бутаме този леден блок тук, в крайна сметка той ще спре. Той няма да продължи да се движи за винаги, дори и да приемем, че това ледено поле е безкрайно дълго. В крайна сметка този лед ще спре. Или ако хвърля топка за тенис, тази топка за тенис в крайна сметка ще спре. Изглежда всичко накрая спира. Така че е много неинтуитивно да кажем, че нещо в движение просто, просто ще продължава да се движи за неопределено време. Всичко в човешката интуиция ни казва, че ако искаш нещо да продължи да съществува в движение, трябва да продължиш да му прилагаш повече сила, повече енергия, за да продължи напред. Колата ти няма да се движи завинаги, освен ако двигателят не продължи да изгаря горивото и да употребява енергия. Така че за какво говорят тези господа? Във всички тези примери, и мисля, че това всъщност е доста брилянтно прозрение от всички тези господа, всички тези тела биха се движили за винаги. Топката ще продължи да се движи за винаги. Този леден блок ще се движи за винаги. Обаче там има небалансирани сили, действащи върху тях, за да ги спрат. Така в случая следа, въпреки че прилед върху лед няма много триене, има някакво търкане между тях. И в тази ситуация силата на триене ще действа срещу посоката на движението на леда. И триенето е на атомно ниво. Така че ако имаш водни молекули в структурната решетка на купчето лед, тук са водните молекули в структурната решетка на морето от лед, по което се движи. Те по някакъв начин се бутат и търкат една в друга. Въпреки че и двете са гладки, има несъвършенства тук. Те се бутат и тъхкат, генерират малко топлина и всъщност ще работят срещу движение, така че има сила на триене, която е приложена тук и ето защо тялото спира. И не само сила на триене, също така имаме и въздушно съпротивление. Леденият блок ще се блъска във всякакви видове въздушни частици. Може да не забележим това в началото, но то определено ще му попрече да се движи завинаги. Същото е и с топката, хвърлена във въздуха. Очевидно в някакъв момент тя пада на земята поради гравитацията, така че това е сила, действаща върху нея. Но дори и след като падне на земята, тя не продължава да се търкаля завинаги, отново заради триенето. Особено ако има трева тук, тази трева ще я спре. И дори докато е във въздуха, топката ще се забави. Няма да има постоянна скорост защото имаме всички тези въздушни частици, които ще се удрят в нея и ще упражняват сила да я забавят. Така че наистина уникалното при тези хора е, че те са успели да се представят реалност, в която няма гравитация, в която няма въздух, забавящ нещата. И са могли да се представят, че в такава реалност нещо просто ще поддържа движението си. И причината, поради която Галилео вероятно бил добър в мисленето за това, е, че той е изучавал орбитите на планетите и вероятно е предположил, че може би там няма въздух. И че може би заради това тези планети могат просто да продължават да се въртят и въртят около орбитата си. И аз трябва да добавя тяхната скорост, защото тяхната посока се променя. Скоростта им никога не се забавя, защото няма нищо в космоса, което в действителност да забавя тези планети. Надявам се, че смяташ, че това е завладяващо, защото на някакво ниво е супер очевидно, но на съвсем друго ниво е напълно неочевидно. Особено частта, че се движат равномерно праволинейно. И да уточним, ако гравитацията изчезне и няма никакъв въздух и хвърлиш топка, тази топка ще продължава да се движи в тази посока за винаги, освен ако някаква друга небалансирана сила не й е подейства, за да я спре. Друг начин да мислим върху това е, че ако съм самолет, който се движи с напълно постоянна скорост и няма никаква турбуленция в самолета, ако седя в самолета и той се движи с постоянна скорост, напълно гладко, без турбуленция, няма начин да каже дали самолетът се движи, без да погледна през прозореца. Да предположим, че в този самолет няма прозорци и той се движи с постоянна скорост и няма никаква турбуленция. И да кажем, че не мога да чуя нищо, дори не мога да чуя двигателите. По никакъв начин не мога да усетя, че самолетът се движи, защото от моя гледна точка изглежда напълно същото, Както ако бях в същия самолет, докато той е в покой на земята. Това е друг начин да мислим за тези неща, което всъщност е и много интуитивно че те са в еднакво състояние движението с постоянна скорост и състоянието в покой. Наистина не може да се каже дали си в едното или в другото състояние.